Днес канала Чефо, както виждате, е бездомен и реши да гостува на Muscle Damage Gym. Видеото е спонсорирано от моите приятели от Single Cell добавки и по моя невъобразима и оригинална и невероятна идея решихме да направим тестване на всички продукти и вкусове на марката. Ако не сте я чували, малко да ви брифна. Създадени са и са произведени в България и това е една от причините аз да застана за тях. Две, не използват никакви захари, подсладители или консерванти. Рафинираната захар е един от най-големите врагове на фитнес тялото, но за това друг път. Три, те първа ще чувате за Single Cell от марката, защото продуктите според мен ще ви изкефят супер много и имат изключително добра разтворимост във всякакви течности. Последвайте Single Cell в Instagram, за да следите най-новите оферти на марката и включително получавате още сега и промокод Чефо за отстъпка, защото просто са ларш. Така, а сега по същество. Споменавам, че е абсолютно научно доказано, че вкусовите рецептори при мъжете и при жените са различни. Сега е моментът да поканим вече до мен дамата, която вече е присъствала в канала ми, но аз отново я каня, защото тя винаги е била искрена и на мен ми трябва истинска и трезва оценка на продуктите Single Cell. Лина Цанева, заповядай! Здрасти, много ми е драго. Веднага ще сложа, разбира се, и аплодисменти тук, като влизаш, нали? Да. А, малко все пак да подгреем публиката. Така, какво сега? Ти вече сдаде приза, така ли? Вече да. Вече го сдадох приза. Ага. Как е наследничката на Мисис България в момента? Ми, смятам, че се чувства добре. По-хубава ли е от теб? Какъв е сега този въпрос? Не знам, да знам. Сега пък, крайна сметка, ако имаш реалистична представа за нещата и си пич и ще кажеш, примерно, ето тази е по-секси от мен. Или не, по-секси от мене не е. Но момичето е, в смисъл, заслужава титулата. Добре. Ти тренираш ли по принцип? По принцип се занимавам с йога. О, това е много секси, бе. Ехе, нали? И вкара един пилатес. Супер, да. А някакви добавки приемаш ли по принцип? По принцип не. Добре, сега ще приемеш така ударно 7 на брой. Надявам се тялото да ти го понесе. И аз се може надявам. Може много да ти изпъкнат формите, все пак. Представяш ли си? Ей, чакай бе, не те питах, ти започна да правиш песни, нали така? Започнах вече. Аха. Вече приключих с модната си кариера. Аха. Значи Мисис България ми беше финалния. О, това е бенефис. Бенефис, да. Вече организирам конкурси, не участвам, организирам. Така минах от другата страна на нещата. Вече изкарах и втора авторска песен. Какво значи авторска? Тоест, авторска? Ти пишеш текста? Не, тоест е написана лично за мен. Добре, и си имаш YouTube канал, така ли? Да. Добре, е, тук ще оставим едно линкче отдолу да те последват. Там качваш каква продукция? Моите песни? Проекти, само моите песни качвам там. Значи имаш два клипа, що ми имаш две песни? Стига глупости, наистина. Нека да пробваме в крайна сметка протеините зад нас с... Кой вкус искаш да започнем? С кой да започнем? С какаото. С какаото? Да. Добре, трябва да видим сега какво става. Това трябва да ми е любимо. Не е лошо, не? Изобщо не е лошо. Баш на какао мириша. То, има ли нещо сладко вътре? Не, това е чисто какао. Ама все пак имаме преди, че това са 7 дозите първа. Не, не, повече от това не мога. Правилно, да. О! Намазах ли си носа? Не. Не. Свежарско е много. Харесва ли че? Да, но съм свикнал да има и нещо сладичко. Но какаото трябва да подчертаем... Ти го пиеш с вода, с мляко, да, може би да, и за да. Това. Трябва да подчертаем, че какаото определено наистина е за любители така на интензивните усещания, ако мога така да се изразя. Особено това е, какаото по принцип ободрява, доколкото знам, така че със сигурност това може да въздейства и в тази посока. Корема ли ти издаде багажа още на първия шейк? Това искам да го махнеш. Няма, не го остава. Чули се верно този звук? Да. Трябва ли да го изпием? Еми, хубаво е, да. Цялото екс, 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 екс. Тя не мога да изпие ни преди. Не мога, човек. Слушай, това да не си посмял да го пуснеш. Няма. Няма. Добре, Лина, каква оценка да дадем на какаото в момента? Аз лично така по 10-балната бих му цъкнал една 7. Не е лошо, хареса ми, малко сладичко искам да ми е още, за да му дам примерно 8 или 9. Ти колко би дала? Аз понеже го пих с мляко и обожавам какао, бих му дала 10. А дори не съм ми платил, това е много готино просто. Може супер. Да ме платиш. Мога ли да ти платя? Гледай как си проси. Мале, страшна работа. Добре, слушам те. Ябълка и канела, вишна, малина, кокос, банан, ягода. Кое да фасна? Хайде да ти избери. Айде една малинка, а?
Да, изглежда много така привлекателно. Вече си представям как се разстройваш. Сега ли? И корема почва да каркори още повече. Колко малинка искаш? Малко. Да не предрусаш? Малко, малко. Само за вкуса е така стига. Аз харесвам малина и дава повече. Дадох му жега. Давай малко млекце сега. Капачето отгоре. Да не оплискаш. Добре, моето защо така трудно се... аз сложих много малко. Моето ще е по-вкусно за сигурност. Според мен ще има брутални мемета заради теб и това движение. Просто съм убеден, разбираш. Човек. Да. Но го осъзнавам в момента, в който снимам клипа. Сега ли го осъзнаваш? Не си. Айде да видим малинката как е. Ей, човек, аз буквално се едно ям малина, честно. Супер е. Има леко тръпчиво такова. Леко тръпчиво. Има парченца. Това парченца малина ли са вътре? Да. То си има и парченца. Май ще използваш промокода Чефо, а? Май да. Супер е. Ето да, те се виждат. На малината ще й дам 7,5, защото съм hard to get и не мога така да давам осмички и деветки, просто е така. Просто е така, нали? Ти обаче сигурно пак ще ядеш 10, защото ще ме изнудваш, после ти дам пари след това. Не, ще дам 9. Защо? Аргументирай си. Защото по принцип не обичам малина, като вкус, не ми е любим вкус, но специално този ми харесва. Ти харесва? Да. Добре, добра аргументация, абсолютно валидна е. Ябълка и канела. Мирише много страшно на канела, яко. Обожавам канела. Колко канелка искаш? Така, колкото за вкус. Аз искам да стана още по-здрав и ще сложа още малко. Да не предозираш. С канела, нали? С канела. Млекце, давай. Айде, чакам теб. Абе, какво трябва да те подкажа? Чакам теб на здраве. Аз имам проблем с този мое. Аз го разбирам, шейкъра. Гледай сега. А, стана, стана. Айде, добре. Айде, аз съм готов вече. Чакай, много бързаш. Ето така, нали? Да, да. Общо, взето, скопосано го правиш. Твоето не е скопосано. Хайде. И аз съм трениран. Айде, видим какво става тук. Ето, това вече е сладко. Това е страхотно. Айде, бе, ти не казваш нищо негативно. Не, не, това е... най-хубаво от всичките до сега. Мислиш ли? Да, които пробвах. Канелата я обожавам. На мен ми е сладко, което ми харесва. В същото време не мога да му дам осмица. Не мога да кажа защо. Липсва ми нещо. Липсват ми парченца. Няма парченца тук, нали? Няма. Ябълката се разтваря напълно. Няма парченца, но има доста канела. Ти какво, 12 ли му пишеш? Не, 18. Аз съм определено по-взискателният така тестер и дегустатор. Със сигурност, да. На Single Cell, но 7,5 си ги хваща от всякъде. Добре, аз съм 8. Що свали, нали каза 18? Не може 18, защото сме под 10-балната. Добре, а защо значи 8? Съм 8? Айде, аргументирай се. Защо преди малко така даде 10? Е, това е класическа жена просто. Не мога ти го обясни. Така реших, това е... точка. Е, гати логиката преди малко. Вика, това е най-хубавия вкус, който съм пробвала от марката. Добре, колко ще му биш? 8. А преди малко дава 10-ка. Ягода. Ягода. Да видим сега ще има ли някакви парченца. Дали има и витамин С в ягодка? Знам. Има. Създателя той добавя витаминки допълнително. Раз, два, три. Айде, давай. Ти се справиш много добре. Е, как вече? Сега ще видим. Сладичко е това. Ох, не мога да мръдна от тая 7,5, имам чувството. Сигурно чакаш нещо. Да. Имаш си фаворит нещо. Имам си някакъв скрит фаворит и май това е банана. Вкуса. Там може би ще дам 10. Тук аз мога да дам 7. Май, не ми е най-любимото. Май, на мене не ми е най-любимото ягодката. Но не, реално наистина пак е вкусно. Mm-hmm. Пак е вкусно, но продължавам да търся моя вкус в момента. 7. И ти ли си 7? Аз вече имам обаче фаворит и това е бананът и много искам да опитам банана още сега. Хайде! Не мирише на банан, поне според мен, но това не значи нищо. Не мирише на нищо. Това е готино като се замисля, защото пък ако ти лъха много на банан, ясно е, че е мега голямата химия. Абсолютно. Не ти ли излизат от млякото пъпки? Не. Сериозно?
Аз като консумирам мляко, винаги така става. Много си нежен, сигурно. Сигурно е това. Сигурно. Добре, де, това пак проблеми имам аз с това нещо. Абе, жено, един шейкър не може да сглобиш. Чакай, де. Да, бананът е 8,5. Нали ти беше любим банана? Не, аз имах усещане, че ми е любим. А, имаш. Аз продължавам да търся своя вкус, така да се каже. Но ясно. 8,5 си ги има. Аз му давам 9, сладко, защото след какаото банана ми е. Ми се нарежда на второ место. Така ли? Определено напомня на банан и е сладко в същото време. Да. И няма парченца доста банан, защото банана по принцип не е на парченца. И ще бъде странно, ако има някакви парченца, защото те може да не са банан. Е така. Добре, да, така е. Добре, наредихме обратно кулата. Сега ще пробваме вкуса на Single Cell с кокос. Само отбелязвам, че това вече съм го пробвал и няма какво да се изненадвам и да се очудвам как, какъв вкус има. Аз от сега, само да ти кажа, му давам десетка. Така, има и преди, че има и парченца вътре, които много се надявам да са кокос. Нали са кокос парченцата? Да. В кокос. Има логика. Виждаш ли какво правиш? Като действам с замах и целият станах в кокос. Мамка му. Знаеш какво? Дай да ти хвана шейкера и най-после да ти го завъртя аз, защото той аз се затрудних, бе. С мляко според мен ще е по-добро. О, да. Има парченца. Уникално, браво. 9,5. Мале, аз ги виждам парчетата вътре, бе, човек. Да, кокос. Това е мега добро. Това е мега добро да си приемаш истински кокос с протеина. Той е направо като таратор. Те парчета са огромни. Браво. Какво остана за десерт? Този с вкус на вишна. Я да видим как мирише първо. Костилки има ли? Костилки слагал ли си? Не. Леко. Размях се и отиде протеин по бузата. Няма мирис на нищо. Няма мирис, няма мирис. Това може би, защото да, няма някакви добавки, подсладители, ароматизатори и прочее. То като си замислиш един протеин, ако ти мирише на един ароматизатор, който слагаш в пералнята, нещата не са на добре. Айде да видим една вишничка сега. Айде да видим, ще успееш. Така, ето. Ето. От първия път. От първия път аз като го пипна и ти го оправя. Ти го допусна и го оправи, да. Ремонтира го. Ми вишната също не е сладка. Аз ще дам 8 и ще се аргументирам, защото наистина напомня много на вишна. Това е истината. И си личи, че подсладителят е малко по-малко, но това допълва фактически истинския вкус, защото самата вишна не е мега сладка по принцип. Трябва от време на време да мога да плюя по някоя костилка съвсем, за да имам наистина истински вкус. Ти си помисли между другото да сложиш в протеина малко костилки, хората да друскат и костилки. Накрая след всеки протеин шейк да поплюват. 7. Седмичка. Не е много любима самата вишна. Просто. Добре, значи... Но вкуса е приятен. Цялостна оценка аз бих поставил на продуктите девятка. Деветка, казва се правилно. Деветка. И на мен ми хареса това, че наистина не са по никакъв начин напудрени с някакви напомпани, ароматизатори, да. И вкусът наистина много доближава истинските неща, които така консумираме по принцип като плодове и останалите неща като какао и прочие. Деветка от мен, ти? От мен 9,5. Ти си по-критичен. Кой протеин ще си вземеш за вкъщи? Какаото, разбира се. Какаото. Добре. Това беше от нас, приятели. Това беше спонсорирано видео от добавките Single Cell. Ако клипът ви е харесал, може да цъкнете един subscribe на канала Чефо, един subscribe на канала на тази уникална дама до мен, Лина Цанева. Кога ще изкараш нова песен, бе? Подготвям нещо съвсем скоро. Може да шейкваш протеин в песента. Представяш ли си? Да. Да, това е идея. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Нали знаеш, нашия труд... За техния кеф. Винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао! Хай! Кът! Кът! Яки ли сме? Ела да се гледаме.